Здравейте, аз съм Плам. Искам да ви разкажа за една нова европейска инициатива, която се казва "Бихме искали да поговорим". Организации, които работят в посока разрешаване проблемите на конопената индустрия, ще се събират на семинар. Целта на инициативата е да освободи от грешките на редица законодателства, както в Европа, така и в България, конопената индустрия. Обществото ще бъде информирано за приложението на конопа в медицината, строителната индустрия и други промишлености. Конопа дава щедра реколта от хартия, ядливи протеини, мазнини и влакна. Освен това, намира широко приложение в медицината. Конопа укрепва и обогатява почвата с кислород там, където други растения не успяват. Село, сполетяно от глад, може да се изхрани, облече и да построи жилищата си с едно единствено конопено поле. За да се случи този семинар, имаме нужда от вашата помощ. Направете дарение чрез бутона вдясно или подпишете Европейската инициатива. Можете да следите новините около събитието на нашата Фейсбук страница.